Здравейте, добре дошли в канала на comauto.bg. Днес ще си поговорим за Auto CT80. Това е мощна ултразвукова почистваща машина и тестер за горивни инжектори. Съчетава ефективност, удобство и иновативни технологии. Ако търсите лесен и надежден начин за почистване на инжектори и други автомобилни компоненти, тази машина предлага ултразвуково нагряване, голям капацитет и регулируеми настройки. Основното й приложение е почистване и тестване на горивни инжектори, но може да се използва и за авточасти, лабораторни инструменти, печатни платки, бижута и много други. Ултразвуково нагряване. Комбинира ултразвукови вълни с топлина за по-дълбоко почистване. Голям капацитет от 2000 мл. Идеален за по-големи компоненти. Регулируемо време за почистване от 0 до 40 минути. Издържлив резервоар от неръждаема стомана, устойчив на корозия и високи температури. Лесен е за употреба с удобна дръжка и гумирани кръчета за стабилност. Има 3 години гаранция и доживотна поддръжка. А използването е повече от лесно. Ставете инжекторите или други предмети в резервоара. Добавете почистващата течност, включете уреда и затайте желаното време. Ако искате по-интензивно почистване, активирайте функцията за нагряване. Ако искате ефективно почистване на горивните инжектори или други автомобилни компоненти без разглобяване, то Auto CT80 е точното решение за вас. Ако искате да научите повече или да закупите Auto CT80, то не се колебайте да се свържете с нас или да го направите на comauto.bg. Информация и линкове ще сме оставили долу в описанието. Освен това, можете да ни откриете и в нашия физически магазин, който се намира в град Варна на улица Ханковград 7А. Благодарим, че бяхте с нас. Не забравяйте да харесате, да коментирате и да се абонирате за нашия канал за ново видео всяка събота. До скоро!